Някой да го клипне и да го прати на Атина. Bruh. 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 Аз ще им жала бяв като два пъти. Защо не... Не бе! Защо те бара за циците? Защото има и искам да пипна, разбираш и да усета, хубаво да се знае. Не. Аз съм чумалките и се боря да си изкарам банайте от газа. Това е много респектвал нещо, другата. Аз това много време се борих с това нещо. Нали? Много е трудно, брат. брат. Ми доста време, ама стана накрая. Трябва просто да имаш воля, брат. Ама трябва да дърпаш, смисъл, силно трябва да дърпаш. Да. Ти като се заклещеш, ще трябва да бръкнеш с нещо. Един път ги изкарах и толкова беше. Има още И пак ги вкара. Пак ще Да. Не бих чукал на Слави жена му. Не бих чукал на Слави жена му. Ти добре ли си? Ти добре ли си? Не бих чукал на Слави женано. Ти добре ли си? Не. Много. Let's fucking go, Jay. You know what the fuck going on? Look at this dude. Само да те питам после какво ще правим. Ела до 5 да вършиш са никой Bruh. няма каем. Bruh. Ери, трябва да отменим дейт шоуто. Що? Оказа се, че съм бременна. Си бременна е, просто се напълнява. Как си бременна е, брат? Белчо, Много ме много ме реши. Много ме риши. Много ме риша, кажи. Много ме риша. Много ме риша. That means I love you. I thought you said обичам те. It's a different way to say I love you. Really? Say it again. Много ме риша. Много ме риша. Се представяш да ходи да обикаля. Много да ходи ме да риша. обикаля и да казва на хората. Чац, много ме риша. Много ме риша. Много ме риша. Чац, много ме Да ходи риша. да им говори на мацките и да им казва много ме риша. Чац, много ме риша. Много ме риша, чац. Чац, много ме риша. Какво стане? Какво стане, нищо не стана? Стане. Любимия ми трак, момчета. Любимия трак на... То с кого пусна пред полицаите направо? Кого го пусна пред полицаите? Чай, спри. Маля. Ясно.
Кой тропа там? Ай, тук що е местност без блъсъци, Демек? Women. А местност без блъсъци. Какво е това GMS Homes, бе? Позяеш до майка си. Не разбирам. Тигъра, бе, патко! Спира. Карчите им кене, гледай какво става. Че у нас ми вика, то направи. Много гадно. Вика, много е гадно, трябва да добавиш витамин Д, не знам си ко си. Викам, дай една таблетка, ще ти бай агнишкия колаген, 17 аптеки съм обиколил, 15 здравословни магазина и 4 пъти. Влизам при някакъв маняк. Но не е така. Е така изглежда, разбираш. И аз влизам вътре при глигана, разбираш ли? И му викам, имаш ли агнишки колаген? Ти едно говориш с мигъл, разбираш, и пак ти майката не мога да разбира. Аз не останах по-потресен, маняка не остана по-потресен, че търсим естествен агнишки колаген. Не мога да разбереш кой колаген. Какъв колаген, брато? И аз влизам в магазин за хранителни добавки, ще му търсим колаген. Ще му търсим и още едно нещо ще търсим. Ще гледам на големия финал. Чули? Благодаря. Мънатрала съм за тези Аз другата. Луда ли си, ма? На какъв голям финал ще видиш тази, бе? Пардон. Финалистите. Таз, ако стигне до големия финал, брато, ще изляза гол на терасата и ще крещя цяла вечер, докато не долу да ме приберат. Ония с белите ри. Време за ДДД. Dick Destroyer December. 30 дена издържах над новембър. 30 дена! Плюс един бонус, който не... Време сега си пусна поне 1000 голи какички! Една след друга, мале! Ще бие месото до 5 сутринта. Ще му разплача мамицата, ще му разплача. Ще го скъсам тая вечер. Ще остана само с двете топчици. Ау! Само още час и половина. Джиджи котенца. Чао, чао. Чао, чао, котенца, джиджи. Чао, чао. Само още един час, котенца, чао, чао. Първия ми... Махничи, бе! Ео, чат! Най-добрият стрим в България! Congratulations! You are officially amazing! Officially amazing, chat, with the gratification from Guinness World Records, chat, for the best stream in the world, chat. The best Twitch stream. Let's go. Thank you very much. Thank you guys. It was a pleasure. It was a pleasure. Ship it to me, I will tell you my address. Compilation с тебе и Белю и от тогава съм на всеки стрим. Ай, мо, респект. Аре, че папа идва. Верно идва.
Може ли твой човек малко shadowboxing? Can you do some shadowboxing over there? Can you do some shadowboxing? Voila, дума, push-ups. Беко! Пералния Беко! Изяж го по-леко! Защо пиче има втора пишка, бе? Аз това се чуя викец! Why do you have a second dick? What is this, bro? I mean, God was like, man. Ще ли да се размените телефоните, да видим дали сте лоялни един към друг? Да се размените телефоните, да видим дали сте лоялни един към друг. Обаче той нещо не е съгласен. Със сигурност съм. Какво? Аз виждам, че сте... Да, аз правя такива с публични експерименти. Социални експерименти. Заедно не си прибираме телефона. Значи ще се разбирате много. Много се радвам за вас. Още толкова време да сте заедно и още повече. Всичко добро? Това са една хубава връзка. Един хубава мъж и жена. Лошо нещо е. Ама ще се оправим бе чат. Колко е? Смисъл ни? Като сме заедно чат. Всичко, можем да минем през всичко. Ние сме такова. Съединението прави своята чат. Ние сме съединението също. Ето, даже полицайката може да ви каже. Извинявайте, нали съединението прави своята? Добре, се измък. Искаш да ми сложиш белезници, тя